Скочи обаче. Поне опитвам моето момче. Ако ми шатър се тебе. Напримка ли е? Да, Гоши Бозве, как се по-ста стина? Да, си идва тук сега. С дълги гаш ще да вляза вътре. Ще са само на втора или на трета да бъде. На втора бавни. Пайда няма. От много газ пайда няма. Няма, аз промалко на трета го изкарах уми. На бърчето да, ама то така. Бързаш. Бала на втора или трета. Бай Вала на ръката го оплети след него да си. Какво иска да кара? Не! Това можеше да е то бързо. Не. Аре, че перка. Дай задна. Яко вото е. Айде, носката да търпа, тя ли идва изцяло? Дай да се мъчим. Дай. И по-дълбоко, брат. Дай назад. Дай! Давай. Дай. Това е някой да ме закачи, че перката ми загреба в лайната такова. Перката загреба, да не закачи. Няма минаване. Само бил с патрия. Без гуми. Какви гуми, бе? То виж къде? То от 1 метър стине е тук, бе. Какви гуми да служа? 38 ли квадрат? Дълго минава. Кой? Какъв е то? Аз не го познавам, ама. Гонете му се направи тук да го видим. Виж, петица, дизел.